Ах, колко е хубаво! Листата са всички, сякаш от блокче за водни боички. Виж ясенът, който цял пламък червенен се моли на бука: дай жълто на мене. А жълтия бук му отвръща: съгласен, но дай ми ти първо червенка от ясен. И толкова са пъстри и шарени всички, че няма в боичките толкова спанички. Какви ти панички? Езикът ни даже не може с думи до край да изкаже колко е хубаво, колко е хубаво. Чичо Стояне! Ти ли си, малки приятелю, от детските мечти? Не съм те виждал, откакто малки децата ми бяха. Какво те води насам? Как така реши да се появи след толкова години? Дойдох да те върна назад в годините. Годините. Спомени. Господи, колко бързо тече времето. Ами да, днес любимата детска градина на твоите деца имат голям празник и ние с тебе сме поканени. Ами да вървим тогава. Да вървим. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на юбилейния спектакъл на Обединено детско заведение номер 3. С любов ще си спомним за миналите дни и с вяра ще надникнем в бъдещето.
стрелба, само ти с мен ела. Годината е 1981. Град Раднево, енергийното сърце на България, непрекъснато се разраства. За кратко време променя своя облик, превръща се в красив млад град с много млади хора. Започва строежът на нова детска градина. На 17 ноември 1983 година тържествено се открива Обединено детско заведение номер 3 с директор Йовка Шишкова. Назначени са млади педагози, приели професията на детската учителка като лична мисия. С много любов са приети първите възпитаници. Колективът заработва с творческо вдъхновение и амбиция за завоюване място сред обществеността. Следват изяви на различни общоградски мероприятия, които носят удовлетворение и награди за младите ентусиазирани педагози. Редуват се годините, сменят се випуск след випуск и веселият детски смях не стихва. Изграждат се собствени традиции, като колективът винаги търси предизвикателство на новото. Сформиран е балетен състав, който многократно представя детското заведение под ръководството на различни балет-майстори от Старозагорската опера. За първи път на 20 април 1995 година колективът на Обединено детско заведение номер 3 съвместно с родители организира благотворителен великденски концерт. Идва 22 май 1998 година. Детското заведение празнува 15-тия си рожден ден. Годината е 2002. Назначена е нова директорка. Диана Христова, дългогодишна учителка в Обединено детско заведение номер 3. Творческият дух на колектива, постоянният стремеж към усъвършенстване и желание за реализация намират израз концерта «Светлина за всички».
по случай 20-я рожден ден. За първи път е показана циркова програма от деца. 16 май 2006 година. Спектакъл "Да бъдем българи". Високите цели, заложени от колектива, са постигнати. Разнообразна музика, оригинални костюми, невероятна хореография, пропито от родолюбие слово, силно въздействащо на малки и големи. През 2008 година е санирана и обновена сградата на детското заведение. И стана градина за чудо и приказ. И традицията продължава до днес. Където рано слънцето е най-засмяно и от ранни дори сипе весели лъчи. Дръвчето клонче свежда и в росата се оглежда. Там детка Люка се люле и птиче сладко пее. С мама вървим двамина, с мама към трета детска градина. Поздравяват ме стъклата, заблестели в махалата. Играят си стените, не искри възбоите. Тук сбъдват се мечтите, тук стигаме звездите. Там, където рано слънцето е най-засмяно и от ранни зори сипе весели лъчи. Там е трета детска градина, оттам започва моята родина. Оттам започва първата ми крачка, от усмивката, от детската играчка. Чакай. Сега е този звезден миг. Ела тук. Това беше Мелиса Найденова от група Сметорали, която изпълни стихотворението "Трета детска градина", написано специално